така, здравейте, това е Skyward 2 и Сеймо сега ще играем. Мога да снимам по 10 минути, мога и повече места съм го направил по 10 минути, защото се качва най-бързо. А къде си го? Един до друг ми я подскочи. Добре, вече нямаме видиш, ама сме един до друг. Най-важните работи горе-долу са това за взимане, да имаш слава да запалиш някой или вода да си гасиш или да изгасиш някой твой приятел. Аз те виждам. Да не ме бутнеш. Аз имам към приятел. Аз не знам ти къде си. Аз знам, да дойде ли си Ендър Перла до тебе? Това ти ли си Ето те виждам. Идвам до тебе си Ендър Да. Аз съм, да. Добре, поне не бъдна Ендър Перлата, добре. Там са буклуци. Сега някой трябва да пази, а другия да струва. Искаш ли да си заградиме това место сега? И тук да ги чакаме. Добре, айде, аз нямам много работа. Аз имам. Аз имам ашъл. Така, То пада. така. То не е навсекъде да се слага. Нищо. Аз имам. Просто А същия материал се чупи. Просто не. Не дава се махне. Благ. Така. Добре. Ей, тук ще седим и ще чакаме. Аз и обсидиан мога да слагам. Да слагам ли? Не, с обсидиан после ние ще Слагай, да. О, добре. Имам само 10. Не, ние ще се Аз заградим имам. така. Чак. Не. Тук се работи направо. Ева! Нека идва приготви нещата. Как идва, бе? Има един в средата. Там Да. има нинджа, един се самоуби. И оцели го. Свалих го! Да. Свалих го с 3 следващите топки, го оцелих и В падна. това има май също съндък. Много съм добър, бе. Емо, кажи кога се тепаме. Але, с 3 следващите топки целих го и го съборих. Емо, кажи кога се тепаме, защото останахме аз и ти. Аз подготвим арената. Ама, аз нямам работи да отидем в средата. О, това е килване. Да се килваме. Аз се килваме. Добре, кога почваме? Давай. Не ти ме килна, аз нямам оръжие, само с брадо. Айде, Давай. 3, 2, 1, старт. 1 от 5, добре, 2 от 5. Бива, добре. Аз си взимам моя кит. О, пак сме презели сме, я подскочи. Някъде си ти? През едно сме. Те убиеме между нас двама. Не, ти че го разпиваш, аз ще тръгна към него или обратното. Те го убиеме то между нас двамата. Ама, добре, него че се промъква, другия че го разсейва. Кой че разсейва? Аз ще го разсейвам, ти че се промъкваш или обратното. Да, айде. Разсейвай го. О, Зев, бате, Зев, мани. То цели си със следващите топки като... Добре, така. Чакай, мога да го разсея и мога да го бутна. Бутни го! Не, чакай. Аре! Аз го разсейвам, спокойно. Чакай. Ама тук не мога да прецакваме. Аха, enchantnao Брадва. Кажи ми ако тръгне към... Нека то се запали само. Ха-ха, идиот. Че го бута. Бутах ли го? Браво, събори. Има един вече в средата да си изкара топките по жилата ли? Така. Никой до мене, никой няма. Добре, така. Айде, до мене. Аре, аз съм на неговия остров. Зевс умря. Как можа бе Зевс? Чакай, че ти запускай. Как можа бе Зевс, бе? Да добавям ли Ивона? Игона? Да, иде. Опа, с горичка ли, брат? С горичка ли къв ме тепа? Абе. Аре, бе. Добре, бе,
тук нека с водичка ме пречакваме. Майме, текина. Ама ти там ли си? Аз гледах съм. То те за малко те дърпа. На какво играете, бе? На Майнкрафт снимаме клип в момента. Ега ти бъд! Ега ти как, леле. Добре. Потом те пада. Както виждате, то беше гигантски как с гръб ме тепа от 10 квадратчета разстояние. Емо ти къде си? Я тръгвам към това да поби шодността. Така, ама аз умрях вече. Излезна, бъднаме. Излезна нова версия 1.8.9 вече. Нали аз ти го казах това? Да. Айде. Не искам да си. Емката, Окей. давай. Айде 3, 2, 1, пада. О, ти бе... Не си тук. Ти тук ли си? Да, ти си, пак между нас има един етро. Чакай, нищо не виждам. Ивон още ли е Между тук? нас има един, трябва да го тепаме. Ивон още ли е тук, бе? Да, бе. Има лак. Не, умри. Как падна, бе? Имаше гигантски О. лак. Аз ще ме отида към острова, че видите на видеото, дами и господа, какъв огромен гигантски лак. Аре, бе. Емо, ако искаш съм уби, Чакай, без това са точно. Си бе. Бе, то за снежни топки ме цели, бе. добре, ай съм Аз. уби. Добре. Я само да мисля Тук да има да. всеки някакви, тук нека ците бия, бе, май. Ците бия. Добре. Тук ли си? Едно. Аз Пак съм е. скочил бързо. Добре. Заедно ли сме? Ще снимам още 2 минути и половина и този клип ще приключи. Защото иначе, че при прехвърлянето към YouTube Заедно. ще бъде по-бавно. Ние си имам лък, веднъж. Так, взимам си. Ама ти къде си? Ние си места. Идеално, добре, идеално. Да, добре. Не, тук бурва, ако не си ги отвориш и не чупиш, нищо не става. Ай към страната освен, какво ще чакаеш? Към кое? Към страната освен, какво чакаеш? Ти жив ли си? Добре, до сега не има още нищо. Добре, пристигнах без да ме бутна. Тук вече има един. Ще го запаля. О, запали го! Ще умре от огън. Умре. Я да видим. Владо, с тебе сме в средата, заедно сме. Аз съм зад тебе да не ме отепаш. Чакай, че се стресна. Идва някакъв са гледай. Някакъв се прави, чакай да дойде. Аз един го запали слава. Чакай, тук ще да не ми бъдне. Запалих се, аз знаех, че ми бъдне помощ. Това не мога да мине в плагата. Само долу имам още една кофа. Тепай! Некой дойде! То ме тръгна. Охо! Прецака се на знаме. Това То... не. Само изтисна. Тепаме се. Старт. Ти път не. Без да ли? О, не. Не. Добре, победих. Дай скачи. Да, бе, идиот. 3, Добре, 2, 1, айде. Добре, аре, старт. Да.
А?